Наблюдаващият прокурор в събота даде брифинг. Едновременно с това колегата е постановил 72-часово задържане. Днес, след разговор с него, разбрах, че ще внесе искане в Софийски окръжен съд за вземане на постоянна мерка за неотклонение, задържане под стража. Обезпечени са всички доказателства, имам предвид включително и до надлежно съхраняване на автобус и лек автомобил, но трябва да кажем едно. Ключа или всичко това, което е окончателното решение, ще бъде решението на експертите. В момента ние работим с версии, които са на базата на свидетелски показания и на базата на всичко това, което може да се събере като външни доказателства. Но експертното заключение на една автотехническа експертиза ще бъде това, което ще трябва да даде механизма на произшествието.